Поредната репресия на държавата срещу Волен Сидеров е факт. Лидерът на Атака бе призован като свидетел с СДВР, но в последствие от думите на разследващия полицай Николай Вътов стана ясно, че той е призован в качеството му на обвиняем. Още на входа на сградата той бе спрян от група журналисти, които го очакваха за коментар. Така и не стана ясно кой ги е повикал, тъй като тази информация се води следствена тайна. СДВР е органът, който има достъп до такава информация и само той би могъл да покани медиите при подобна процедура. Кой ви покани тук? Само това ми кажете. Кой ви покани? Не сме били покани. Да. Сега ще разберем кой ви покани. След влизането на Сидеров и екип на Алфа ТВ в сградата на СДВР, длъжностните лица отказаха коментар на въпроса кой е поканил медиите и няма ли присъствието им да повлияе на общественото мнение и хода на разследването. Разследващия полицай Вътов се оказа неподготвен дори да предостави правилния документ на Сидеров. Защо сте извикали всички медии тук? Това е много въпрос. Защо сте ги извикали? 20-30 човека от медиите има? Някакво публично тук разтързаване и как да ви кажа, вие искате да ме превърнете в някакъв публичен обект. Това поръчка ли е? Какво е? Аз не мога да разговарям с вас по този начин. Това не е нормална атмосфера, в която може да разговарям. Извикали сте всички медии. Превръщате ме в обект, нездрав обект на внимание. При положение, че изобщо не знаете за какво точно става дума. И аз трябва това да го приема сега. Кажете, вие кажете нормално. Това нормално ли е? Това нормална атмосфера ли е, в която може да разменим информация, да ви дам някакви свидетелски показания или каквото и да е било? Аз не мисля, че е нормално. Аз не съм викал никого тук. Ама добре, те се явили, ние не сме ги викали. Също значи вие сте ги извикали. Или прокуратурата. Аз искам отговор на този въпрос, иначе няма да ви представя личен документ, защото аз ставам обект на един нездрав интерес. Аз не искам това, не съм дал съгласие за това нещо. Колеги, така ли е? Само да ви питаме. Имаме призваване за 15 часа. Това го знаехте вие и го знаехте, господин Вътре, вие като разследващ полицай. Никой друг не знаеше за това. Ние не сме се обаждали на медиите, така ли е? Значи остава от ваша страна някой да се обадил. Призоваването е в качеството на свидетел, нали така? Призоваването е в качеството на обвиняем. Призоваването е в качеството на свидетел, нали така? Призоваването е в качеството на обвиняем. Обвиняем. Това са ни казали като свидетел. Категорично. Вчера имахме еднократни разговори с разследващия полицай, който е пред вас, и той категорично не заяви неколкократно, че Волен Сидеров се призовава като свидетел. Заявявам си името и авторитета, това го спърва да чувам. Това вече е върховна наглост от страна. Категорично. Добре, изчакваме да кажете кога ще... Влезете в кръв. Какво точно направим? Вие кой сте и какво ми казвате сега? Кой изчакваме? Следващият полицай. Изчакваме следващия полицай да каже защо. Да си задълженията си. Изчакваме следващия полицай да каже защо е излъгал вчера. Моя адвокат и му е казал, че ще бъда призван в качество на свидетел, аз съм призван в качество на обвиняем. Така ли? Сега се оказа. За което господин Сидоров доброволно се явява днес. Да. Добре, ние ще изчакваме. Да. Значи след тази лъжа, какво правим, уважаеми колеги? Ами аз мисля, че трябва да ви призова в качеството на обвиняем. Тогава, довиждане, призовете ме в качеството на обвиняем. Също така, изрично, пълномощите, които бяха съставени вчера след призоваването, време призоваването са за разпита на господин Сидоров като свидетел. Но те не вържат, защото... Има констативен протокол, следващия полицай е изготвен, за разговора, за който... Призовете ме като обвиняем и тогава ще се ве като обвиняем. Аз присъствам, когато колегата разговаря с вас по телефона. Аз присъствам, защото ние бяхме заедно с него и вие заявихте, че го призовавате в качеството на свидетел, не в качеството на обвиняемо. Защо сте излагали? Коментирахме изрично с вас срока, 3-дневния. За четвъртък ви казахте, че желаете да се явите днес. Не, вие разговаряте. Защо излагате, че ще бъда свидетел, а не обвиняем? Що излагате? Що не казахте, че го призовете? Това вече е абсолютно откровено. Кажете ми това, господин Вътрев, разследващ полицай. Защо излагате? Кой ви нареди това? Какво? За какво става дума?
Кажете, кажете, не се предснявайте. Аз съм минал... Ако не правите да днес сте призован редовно. Като какво? Ще ви връча нова призовка, да, тогава, да. След като и ще... Ние нямаме пълномощията да представляваме господин Сидоров като обвиняем, той излично ни е упълномощил с оглед вчерашните разговори. Става за измама, да представляваме като свидетел. Това е някакъв вид измама, нали? Те ви казват свидетел, след което... Това е абсолютно основание, ние да искаме отвод на разследващия полицай, ако не на... Точно така, да. Любопитен факт е, че медиите бяха информирани, че Сидоров е призован като обвиняем, дори преди самият него. Четем пресъобщението. Не, кой, не, няма пресъобщение. За... Не. Не, току-що дойде това. От прокуратурата. Значи прокуратурата издава следствена тайна. Не, това е прилично разпратено. Ще заведа дело срещу прокуратурата, че издава следствена тайна. Защото тя няма право да съобщава часа на срещите ми с разследващ полицай, с какъвто и да е полицай, не, с какъвто да е орган. Които са чуйте, чуйте сега, да, чуйте, не направете. Не са повдигнали никакво обвинение, не дайте да избързвате. Знам, че бихте се зарадвали на това. Ето, така, четем го в момента. Да, значи, искам да ви кажа, че прокуратурата е нарушила закона. Разследващия полицай вчера излъга. Ето тук са адвокатите. Къде са? Той на тях вчера им каза, че ще бъда като свидетел. Сега в момента той обясни, че съм вече обвиняем. Едното пише, че сте попречили да ви бъде връчена призовка. Какви са обвиненията, за които знаете? Не знам, питайте прокуратурата. Вие имате много така преки връзки с прокуратурата. Питайте прокуратурата. Само, че това, което направиха сега в момента е нарушение на закона. Това, че ви съобщиха, аз кога идвам тук, това е нарушение на закона, на следствената тайна. Така че прокуратурата, ако е съобщила часа, в който аз идвам тук, е направила нарушение на закона. Призоваването е в качеството на свидетел и идваме като адвокати на лице, което е извикано в качеството на свидетел. Сега се заявява, че се иска да повдига с обвинение.